на Господа да се помолим. Господи, помилуй, защото си свят, Боже наш, и затова на Тебе слава отдаваме, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. С молебен за здраве и благополучие започна тържественото заседание по полагане на клетва от общинските съветници, кмет на община и кметове на кметства в община Елин Пелин. За мен е чест и удоволствие на днешния светъл християнски празник, посветен на свети великомъченик Мина, от името на Общинската избирателна комисия Елин Пелин, да връча удостоверенията за кмет на община, общински съветници и кметове на кметства. Всички 21 общински съветници се заклеха да спазват Конституцията и законите на страната. Общинският съветник от НФСБ Венцислав Тоцев очерта кои ще бъдат първите проблеми, с чието решаване ще се заеме. Очакване е един изключително тежък мандат, тежки 4 години, защото трябва да се търсят решения на много проблеми. Един такъв е завода за полимери на входа на град Елин Пелин, освен това все още проблема с изграждането на канализация в общината е на дневен ред. Ние нямаме решение поне до този момент. Освен това, трябва да обърнем, разбира се, сериозно внимание и на изнасянето на тежкотоварния трафик от населените места, така че през следващите 4 години наистина много предизвикателства ни очакват и се надявам така групите общински съветници да се обединят около намирането на решение. Венцислав Тоцев бе категоричен, че във всичките си действия ще се бори за интересите на гражданите на Елин Пелин и ще работи за тяхното благоденствие.